Какво означава имот на зелено и защо често е по-евтин? Може да видите различни дефиниции за имот на зелено, но в общи линии представлява проект, който или започва всеки момент, или ще започне в близко бъдеще. Понякога може да видите и за сграда, която е започнала изграждането и преди буквално броени дни, но все още не е стигнала до Акт 14. В общи линии нещо, което тепърва започва да се строи. Основният стимул за тази покупка е цената. Колкото по-ранен е етапът, толкова по-ниска цена ще ви даде инвеститорът. Но, тук е нещо, което трябва да отбележим много важно. Колкото по-рано купувате, толкова по-голям е риска. Вие реално споделяте риска за строителството с инвеститора. Той за това ви дава и тази по-добра цена. Затова е важно да проверите обстойно кой ще строи, какви са предишните му проекти, завършените, дали е завършил сградите си в срок, за да избегнете проблеми. По-ниската цена идва с много повече търпение и с много повече внимание към детайлите. Ако искате да купите имот на зелено, свържете се с мен, Калоян Оканов.